Карлсон играе на сцена с дресираното куче Алберг, Астрид Линдгрен. На следното утро, още сънено чаровото момче с синя пижама на рахита, дошлепа Босо при майка си в кухнята. Дошле му беше отишъл вече на работа, а Боси бе там на училище. Дребосъчето почваше училище по-късно и това беше много удобно, защото той обичаше да остава и така насаме сутрин с майка си, макар и не за дълго. Такива минути е хубаво да си поприказвате, да си попеете песни или да си разкажете някоя друга приказка. Макар че трепосъчето е вече голямо момче и ходи на училище, той седи с радост в кута на майка си, стига само никой да не го вижда. Когато трепосъчето влезе в кухнята, майка му седеше до кухненската маса, четеше вестник и пиеше кафе. Трепосъчето се намести в скута и майка му го прегърна и нежно го притисна към себе си. Така те седяха, докато дребосъчето напълно се разсъни. Снощи майката и бащата се върнаха от разходка по-късно, отколкото предполагаха. Дребосъчето вече лежеше в своето кревача и спеше. Той се мяташе на сън. Когато го завиваше, майка му забеляза дубките на чершафа. А самият чершаф беше толкова измърсен, сякаш някой нарочно го беше изцапал с въглища. И тогава майката помисли. Никак не е чудно, че дребосъчето тъй скоро е заспал. А сега, когато пакостникът седеше на колените й, тя реши твърдо да не го пуща, докато ни обясни кой е сторил новата пакост. Слушай, дръбосъче, бих искала да зная кой е изрезал дубките на твоя чершав. Само не се опитвай, моля ти се, да казваш, че това е сторил Карлсон, който живее на покрива. Дръбосъчето мълчеше и мислеше напрегнато. Какво да стори, нали так му Карлсон изреза дубките, а майка му забрани да говори за него. Трепосъчето реши да не разказва също така и за кръците, защото и тогава майка му нямаше да повярва. Е, кажи кой? Повтори настойчиво майката, като не получи отговор. Не би ли могла да попиташ за това Гонила? Каза хитро трепосъчето и помисли. По-добре е Гонила да разкаже на мама как беше всичко. На нея мама ще повярва повече, отколкото на мене. Значи Гонила е разрязала чершава, помисли майката на трепосъчето. И помисли още, че нейното дребосъче е добро момче, щом не иска да издава другите, а иска сама Гонила да разкаже всичко. Майката прегърна дребосъчето. Тя реши да не го разпитва сега повече, но при изгоден случай да говори с Гонила. Ти много ли обичаш Гонила? Попита майката на дребосъчето. Да, много, отговори дребосъчето. Майката зачете отново вестника, а дребосъчето седеше мълчешком на коленете й и мислеше. Кого всъщност той наистина обича? Преди всичко майка си и татко си, обича още и Боси и Бетан. Ех, да, най-много все пак тях обича, особено Боси. Но понякога така им се сърди, че всичката обича пропада. Той обича и Карлсон, който живее на покрива, и Гонила също обича, да. Може би ще се ожени за нея, когато порасне, защото щеш не щеш, трябва да има жена. Разбира се, най-много би желал да се ожени за майка си, но това е невъзможно. Изведнъж в главата на дребосъчето мина мисъл, която го разтревожи. Слушай, мамо, а когато Бос се порасне голям и умре, трябва ли да се ожени за неговата жена? Майка му притегли чашката към себе си и погледна дребосъчето очудено. Защо мислиш така? Попита тя, като сдържа смеха си. Дребосъчето се изплаши, че изтърсил някоя голяма глупост, затова реши да замълчи, но майка му настояваше. Кажи, отде ти дойде това на ум. Ами когато Бос се порасна, аз получих стария му велосипед и старите му ски и кънките, с които той се пързалял, когато е бил като мене. Аз износам старите му пижами и неговите обущи и всичко останало. Да, но от неговата стара жена аз ще те избавя, обещавам ти, каза майката сериозно. А не може ли да се оженя за тебе? Попита дребосъчето. Това е невъзможно, отговори майка му, защото аз вече съм омъжена за татко ти. Да, това беше така. Какво несполучливо съвпадение това, че аз и татко те обичаме, рече недоволен дребосъчето. Тук майка му се разсмя и каза. Щом двамата ме обичате, значи аз съм добра. Ех, тогава ще се ожени за Гонила, въздъхна дребосъчето. Щом все пак ще трябва да се женя. И дребосъчето отново се замисли.
Той мислеше за това, че навярно няма да му е много приятно да живее с Гонила, защото понякога с нея трудно се погаждаха, пък изобщо на него повече му се искаше да живее заедно с майка си, баща си, Боси и Бетан, а не с някаква си там жена. Повече ми се иска да си имам куче, отколкото жена, каза Дръбосъчето. Мамо, ти не може ли да ми подариш едно кученце? Майка му въздъхна. Ето на Дръбосъчето пак отвори дома за своето желано кученце, но този разговор и беше почти толкова непоносим, колкото и разговорите за Карсън, който живее на покрива. Знаеш ли какво, Дръбосъче? Каза майката. Време вече да се обличаш, за да не закъснееш за училище. Да, ясно ми, отговори Дръбосъчето. Щом спомена за кученце, ти веднага отваряш дома за училище. Той ден на Дръбосъчето му беше приятно да отиде на училище, защото имаше да обсъди много неща с Кристер и Гонила. Къщите се връщаха както всякога заедно и това сега много го радваше. Дръбосъчето, защото и Кристер и Гонила вече познаваха Карлсон. Той е толкова весел, нали? Как мислиш, нещо лети ли пак? Не знае, отговори Дръбосъчето. Той каза, че ще долети горе-долу днес, а това значи, когато му хрумне. Надявам се да долети горе-долу днес, каза Кристер. Може ли да дойдем с Гонила при тебе? Разбира се, отговори Дръбосъчето. Това време се появи още едно същество, което също пожела да върви с тях. Когато децата трябваше да пресекат улицата, при Дръбосъчето дотича малък черен пудел. Той подуши кръка на Дръбосъчето и дружески чафна. Вижте какво сладко внукотренце, извика радостно Дръбосъчето. То навярно се оплаши от уличното движение и ме моли да го приведа на отсрещната страна. Дръбосъчето щеше да е щастлив, ако му паднеше да преведе кученцето през всички кръстовища в града. Изглежда кученцето почувствало това. То тичаше и подскачаше по улицата, като гледаше все да се притисне в краката на Дръбосъчето. Колко е миличко, каза Гонила. Ела тук малко, кученце. Не, той иска да върви с мене, каза Дръбосъчето и хвана кучето за нашийник. То мене обикна. И мене обикна, каза Гонила. Малкото кученце изглеждаше така, сякаш беше готово да обича всички хора по света. Стига и те да го обичат. И Дръбосъчето обикна това кученце. О, как го обикна! Той се наведе към кученцето и започна да го милва и да го гали, като тихичко подсвиркваше и цъкаше с уста. Всички тези нежни звуци трябваше да означават, че черният пудел е най-милото, най-прекрасното куче на света. Кученцето въртеше опашка и даваше по всевъзможни начини да се разбере, че и то мисли така. Радостно скачаше и лаяше, а когато децата кривнаха в своята улица, то прикна след тях. Може да е бездомно, каза Дръбосъчето. Това беше последната му надежда. Той за нищо на света не искаше да се раздели с кученцето. Може да си няма и стопанин. Ех, да, навярно си няма, съгласи се Кристер. Ти не мълчиш, прекъсна го раздразнено Дръбосъчето. Откъде знаеш? Нима Кристер, който си имаше Йова, можеше да разбере какво значи да нямаш куче? Никакво кученце. Ела тук, мило кученце, подвикна Дръбосъчето, като все повече се убеждаваше, че кученцето е бездомно. Гледай да не тръгне по петите ти, предупреди го Кристер. Нека, аз искам да тръгне с мене. И кученцето тръгна след него. Така се озова пред хода на дома, в който живееше Дръбосъчето. Дръбосъчето взе кученцето на ръце и го понесе по стълбата. Сега ще попитам мама, мога ли да си го задържа. Но майка му не беше вкъщи. Бележката, която Дръбосъчето намери на кухненската маса, се съобщаваше, че тя е в пералнята и че той може да намери там, ако му дотрябва. Това време кученцето се втурна като ракета в стаята на Дръбосъчето. Децата хукнаха след него. Виждате ли, той иска да живее при мене, завика Дръбосъчето обезумял от радост. В същия миг пред прозореца долетя Карсън, който живееше на покрива. Здравейте, извика той. Да не сте буйде се ли кучето, цялото е черно. Не виждаш ли, че това не е Йофа, каза Дръбосъчето. Това е мое куче. Не, не е твое, възрази Кристер. Ти нямаш куче, потвърди Гонила. Пък аз имам горе хиляди кучета, каза Карсон. Най-добрият в целия свят кучеват. Това съм аз. Ами че аз не видях никакви кучета при тебе, прекъсна го Дръбосъчето. Те просто не си бяха вкъщи, всичките си бяха разлетели, обясни Карсон. Моите кучета са летящи. Дръбосъчето не слушаше Карсон.
Хилядите летящи кучета не значеха нищо за него в сравнение с това малко мило кученце. Не, не вярвам да си има стопанин, каза отново дребосъчето. Конила се наведе над кучето. Всеки случай върху нашийника му е написано Алберг, рече тя. Ясно, това е фамилното име на неговия стопанин, подхвана Кристер. Може би, той е Алберг и вече умрял, възрази дребосъчето и помисли, че дори да съществува той е Алберг, той навярно не обича кученцето и да изведнъж му хрумна прекрасна мисъл. Може пък кученцето да се казва Алберг, попита той, като погледна с умоляващ поглед Кристер и Гонила. Но те три се разсмяха, та чак обидно да ти стане. Аз имам няколко кучета, които се обаждат на името Алберг, каза Карсон. Здравей, Алберг! Кученцето подскочи към Карсон и весело залая. Ето, виждате ли, извика дребосъчето. То си знае името. Алберг, Алберг, тука! Гонила хвана кученцето. Тук на нашийника е отбелязан телефонния номер, каза безжалостно тя. Разбира се, че кученцето си има личен телефон, обясни Карсон. Кажи му да позвани на своята прислужница и да я предупреди, че ще се върне късно. Моите кученца винаги звънят по телефона, когато закъсняват. Карсон погали кученцето с дебеличката си ръка. Едно от моите кучета, което също така се казваше Алберг, закъсня преди няколко дена, продължи Карсон. Той решил да позвони вкъщи, за да ме предупреди, но сгрешило номера и попаднало на един стар майор в оставка, който живеел в Кунгсхолм. Някой от кучетата на Карсон ли е на телефона? Попитало то. Майорът се обидил и започнал да ругае. Магаре, аз съм майора, не куче. Защо тогава се нахвърляте върху мис Лай? Попитало учтиво моето куче Алберг. Виждате ли колко умно е то? Дребосъчето не слушаше какво говори Карсон. Хилядите летящи кучета не значеха нищо за него в сравнение с това малко мило кученце. Не, не вярвам да си има стопанин, каза отново дребосъчето. Гонила се наведе над кучето. Всеки случай върху нашийника му е написал, но Алберг, рече тя. И дори тогава, когато Карсон каза, че не би било зле да се позабавлява, дребосъчето не му обърна никакво внимание. Тогава Карсон издодолната си усне заяви. Не, няма да играя така. През всичкото време ти се занимаваш само с това куче, пък и аз искам да се занимавам с нещо. Гонила и Кристер подкрепиха Карсон. Хайде да уредим забава на чудесата, предложи Карсон, като престана да се сърди. Познай кой е най-добрият света фокусник. Разбира се, Карсон, завикаха в надпревара дребосъчето Кристер и Гонила. Значи решаваме да уредим забава на чудесата. Да, казаха децата. Решаваме също така входът за това представление да струва един бомбон. Да, потвърдиха децата. Решаваме още събраните бомбони да отидат за благотворителни цели. Така ли? Попитаха учудени децата. А съществува само една истинска благотворителна цел – грижата за Карсон. Децата се спогледаха в недоумение. А може би, започна Кристер. Не, ние решихме вече. Прекъсна го Карсон, иначе не играе. И така те решиха, че всички бомбони ще получи Карсон, който живее на покрива. Кристер и Гонила отърчаха на улицата и разказаха на всички деца, че още сега горе в дома на дръбосъчето ще започне голямо представление. Забава на чудесата и всички, които имат поне 5 йоре, да изтичат в магазинчето и да си купят там ходни бомбони. Пред стаята на дръбосъчето стоеше Гонила. Тя събираше от всички зрители бомбоните и ги слагаше в кутия с надпис «За благотворителни цели». Посред стаята Кристер нареди столове за зрителите. В един ъгъл на стаята беше разпънато одеяло и оттам долитаха шепот и кучешки лай. «Какво ще ни показват тук?» – попита едно момче на име Кире. «Ако е някаква глупост, ще поискам да ми върнат бомбона». Дребосъщето Гонила и Кристер не обичаха той, Кире. Той се беше недоволен от нещо. Но ето и с одеялото излезе дребосъщето. На ръце държеше малкото кученце. Сега ще видите най-добрия в целия свят фокусник и дресирано куче Алберг, съобщи тържествено той. Както беше разгласено пред вас, ще се яви най-добрият в целия свят фокусник. Чу се гласът от дялото и пред зрителите се показа Карлсон. На главата си беше сложил цилиндър на бащата на дребосъчето, а плещите си беше наметнал с карираната престилка на майката на дребосъчето.
като я беше вързал под брадата си в разкошен възел. Тая престилка заместваше черното на метало, с което фокусниците обикновено излизат пред зрителите. Всички дружно се ръкопляскаха, всички, освен Кире. Карсон се поклони. Той имаше твърде самодоволен вид, но ето той сне от главата си цилиндъра и показа на всички, че цилиндърът е празен. Точно така, както обикновено правят фокусниците. Бъдете добри, господа, да се убедите, че в цилиндъра няма нищо, абсолютно нищо, каза той. Сега ще извадим оттам жив заек, помисли си дребосъч. Той беше гледал веднъж цирка фокуснически номера. Ще бъде много забавно, ако Карсон наистина извади от цилиндъра заек. Както ви се каза, в този цилиндър няма нищо, продължи мрачно Карсон. И никога няма да има нищо, ако вие не сложите нещо. Аз виждам, че пред мене седят малки лакомници и едят бомбони. Сега ще пуснем този цилиндър да ви обиколи и нека всеки от вас пусне по един бомбон. Това ще направите с благотворителна цел. Дребосъчето с цилиндър в ръка обиколи всички лица. Бомбоните се сипеха в цилиндъра, после той предаде цилиндъра на Карлсон. Някак подозрително хлопат в него бомбоните, каза Карлсон и поклати цилиндъра. Ако беше пълен, нямаше така да хлопа. Карлсон пъхна в устата си един бомбон и почна да дъвчи. Ето това наричам аз благотворителност. Извика той и още по-енергично заработи с челюстите си. Кири не пусна никакъв бомбон в шапката, макар че в ръцете си имаше цяло пакетче с бомбони. Ето, мои скъпи другари, и ти, Кире, каза Карлсон, пред нас е дресираното куче Алберг. То ме и да прави всичко, да звъни по телефон, да лети, да пече кифлички, да разговаря и повдига кръче. С една дума всичко. Този ми кученцето наистина повдигна кръче, точно край стола на Кири и на пода се образува малка локвичка. Сега вие виждате, че аз не преувеличавам. Това е истинско дресирано куче. Празна работа, каза Кири и отмести стола страни от локвичката. Всяко куче ще направи този фокус. Нека той Алберг поприказва малко. Това ще бъде по-трудничко. Ха-ха. Карсон се обърне към кученцето. Трудно ли ти е да приказваш, Алберг? Не, отговори кученцето. Трудно ми е да приказвам, само когато пуша цигара. Лицата подскочиха от очудване, но дребосъчето реши в себе си, че зад него приказва Карсон. И дори се зарадва от това, защото искаше да има обикновено куче, а не някакво си говорещо. Мили Алберг, не можеш ли да разкажеш нещо из кучешкия си живот на нашите другари и на Кире? Попита Карлсон. На драго сърце, отговори Алберг и почна своя разказ. По миналата вечер ходих на кино, каза Алберг и заподскача весело около Карлсон. Наистина ходи, потвърди Карлсон. Да, и наред с мене на стола седяха две бълхи, продължи Алберг. Какво приказваш? Очуди се Карлсон. Да, потвърди Алберг. И когато после излязохме на улицата, чух как едната бълха каза на другата. Какво искаш да направим? Пеши ли да сидим вкъщи или скучи? Всички деца смятаха, че представлението е хубаво, макар и да не приличаше много на забава на чудесата. Само Кири седеше недоволен. Нали той каза, че това куче може да пече кифлички? Обади се насмешливо Кири. Алберг, ще изпечеш ли кифлички? Попита Карлсон. Алберг зина и легна на пода. Не мога, отговори кучето. Аха, така си мислих, завика Кири. Не мога, защото нямам мая, поясни Алберг. На всички деца Алберг се хареса много, но Кири продължаваше да упорства. Тогава нека полети, каза той, за това не трябва мая. Ще полетиш ли, Алберг? Попита Карлсон кученцето. Кученцето изглеждаше задрямало, но все пак отговори на Карлсон. Защо не, но ако и ти полетиш с мене, защото обещах на мама никога да не летя без възрастни. Тогава ела тук, Алберг чу, каза Карлсон и пои кученцето от пода. След ми Карлсон и Алберг вече летях. Най-напред се издигнаха към тавана и направиха няколко кръга около лампата, а после отлетяха пред прозорец. Кири дори побледня от очудване. Всички деца се втурнаха към прозореца, за да гледат как Карлсон и Алберг летят над покрива на къщата. А дребосъчето изпадна в ужас и извика: Карлсон, Карлсон, върни се обратно с моето кученце. Карлсон послуша. Той ще се върна обратно и сложи кучето на пода.
Албрек се разтърси, той изглеждаше много чуден. Можеше да се допусне, че това беше първият полет в живота му. Айде, стига за сега. Друго нещо няма да показваме. А това е за тебе, на. И Карсон блъсна Кири. Кири не разбра веднага какво иска Карсон. Дай бомбона, рече сърдито Карсон. Кири извади своето пакетче и го даде на Карсон, като успя все пак да лапне още един бомбон. Позор на лакомото момче, каза Карсон и очите му зашариха наоколо. А къде е кутията с благотворителните вноски? Попита тревожно той. Гонила му подаде кутията, в която събираше входните билети. Тя помисли, че сега, когато Карсон се здоби с толкова бомбони, ще почерпи всички деца. Но Карсон не направи това. Той грабна кутията и почна да брои трескаво бомбоните. 15 парчета, каза той, стигат за вечеря. Довиждане, отивам да вечерям вкъщи. И той отлетя през прозорец. Децата тръгнаха да се разотиват. Гонила и Кристер също си излязоха. Дръбосъчето и Алберг останаха сами. Това много зарадва дръбосъчето. Той взе кученцето на колене и му зашепна нещо. Кученцето го лизна по лицето и заспя, като сладко похъркваше. После майката на дръбосъчето се върна от пералнята и всичко се измени. На дръбосъчето му стана много тъжно. Майка му съвсем не смяташе, че Алберг е бездомна куче. Тя позвони на номера, който беше издълбан върху нашийника на Алберг и разказа, че нейният син е намерил черно кученце пудел. Дръбосъчето стоеше до телефона, притискаше кученцето към гърдите си и шепнеше. Но кученцето не е тяхно. Но лови, кученцето излезе тяхно. Знаеш ли, синко, кой е притежателят на Боби? Каза майката, като сложи слушалката. Момченце, което се казва Стефан Алберг. Боби ли? Попита дръбосъчето. Да, така се казва кученцето. Стефан се е съсипал да плаче. Към 7 часа ще дойде за Боби. Дръбосъчето нищо не отговори, но силно побледня и очите му заблестяха. Той още по-силно притисна кученцето към себе си и тихичко, за да не чуе майка му, зашепна на ухото му. Миличък Алберг, как искам да си мое кученце. Когато удари 7 часа, дойде Стефан Алберг и отнесе кученцето. А дръбосъчето лежеше в кревата си и плачеше тъй горчиво, че просто сърцето да ти разкъса.